Божия. Свети Боже, свети крепки си ти безпълни пълни нас. Свети Боже, свети крепки си ти безпълни пълни нас. Свети Боже, свети крепки си ти безпълни пълни нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и сада и увек у веку веков. Амин. Пресвета Троица. Святителем со пресвона. Čiste vladičce naše Bogorodice i prisno Djeve Marije i Svetoga Save Prvoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. I rodi Sina Emanuila, Boga želiče lovjeka. I ovo je isto pače. Gledajte. To su vama, evo, i još jedan redan, i još jedan, ajmo ovako, drugi.